Уважаеми дами и господа, добре дошли отново на видеоканала на фирма Idema BG. Днес ще ви покажем една серия мултифункционални устройства до формат A3+. Ще се спрем повече върху едно много хубаво устройство Hewlett Packard Color LaserJet SM6040. Това е устройство 4 в 1, което има изключително много допълнителни и полезни функции. Какво най-много ви интересува, когато избирате такова устройство? Това е цената на самото устройство, себестойността на копието и себестойността на консумативите. Всичко останало е подразбиращо се. Цветовете трябва да бъдат брилянти, качеството също, машината да е надежна, да има сервис, гаранционна и извънгаранционна поддръжка. Ако приемаме, че всичко това го има, стъпваме на основните параметри на машината. Автоматично подаване на оригиналите двустранно. Автоматично двустранно копиране. Както казахме, 4 в 1 машина. Като нова, тази машина е доста скъпа, но като втора употреба, ремаркетирана, рециклирана, употребявана, тя е на значително по-добра цена и вече говорим за 4600 лева или за 128 лева на месец в продължение на 3 години. Това вече е съвсем различна цена за машина от този клас. Тази машина е с 41 копия в минута, с 4800 dpi, с перфектни цветове, наситени, ярки, живи. Вижте само какво качество дава машината. Дисплей изключително удобен за работа. Както вече казахме, 41 копия в минута. Копието излиза почти мигновено и качеството му, забележете, това е при копиране и тъй като всички българи разбираме от най-малкото от краставици домати, виждате какво качество на цветовете ви дава машината. Стигаме до цената на копието. Тъй като консумативите на тази машина са 21 000 копия на цветна касета и 19 500 на черно-бяла, себестойността на копие е под 10 стотинки. Това е възможно най-малката цена за подобен вид машина. Изключително много и удобни входни тави за всякакви приложения. Всички възможни интерфейси, включително гигабитова мрежа. Всички възможни защити. Дори ако тези защити не ви трябват в рамките на една малка или средна фирма, то при по-големите фирми това е особено важно. Какво друго може да кажем за тази машина? Директен внос, всичките са минали през сервиза на фирмата и излизат с необходимото качество, с необходимата надежност и с осигурена извънгаранционна поддръжка. Тези машини могат да работят с картони до 220 грама, официално, неофициално минава и повече.
В случай, че ви трябва по-дебел картон, може, например, да ползвате подобна машина. Това е Konica Minolta BizHub C451. Приблизително същите параметри, приблизително същата цена. Това, което я отличава, е, че тук минава 256 грама през тази машина. Иначе, копието на което дава е практически същото. Това са машини от един и същ клас. BizHub C451, BizHub C353, цветни, разкошни машини. Всички тези машини могат да бъдат тествани при нас, да опитате вашите файлове, да видите качеството и да си изберете машина по мяра.